Здравейте, вие сте с Хърстеви, аз съм Пламен, това е колегата Димитър. Здравейте! И днешната тема на нашия разговор е как да останем здравословно и завинаги. Митко, какво ще ни кажеш, какви са причините за затлъстяването в населението? Тук съм си изкарал, според мен, най-важните причини, които водят до затлъстяването. Според мен те са стрес, лошо и неправилно хранене, недоспиване и заседнал начин на живота. Може и да добавя и консумацията на алкохол. Нали? Според мен това са основните причини при затлъстяването. Ясно, благодаря ти. Кои са стъпките, които ще препоръчаш ти за справянето с тези причини, които водят до затлъстяването? На първо място, относно недоспиването, бих препоръчал минимум 7-8 часа на ден сън, което по този начин да може да се възстановява организма. Продуктите, които бих препоръчал за подпомагане по-добрия сън, по-качествения сън са мелатонин, габа и 5-хидрокситриптофан. Относно стресът, в 21 век, особено стресът е едно от водещите неща при затлъстяването. Има най-различни продукти, които могат да подпомогат намалянето на стреса. Това е мега стрес, един, който се сещам на първо време. Другите алтернативни начини за справяне с стрес са йога, спортуване, правилно дишане, такива има усвояване на правилното дишане. Може ли медитацията да се добави към? Да, медитацията също може да се добави към справянето с стреса. Относно храненията, препоръчвам минимум 3 пъти на ден да се храни човек, като това трябва да става в промеждуците минимум 5 часа. Нали? Колкото се може повече хранения, още по-добре. Нали? През няколко не много обилни хранения, но просто да присъстват. Задължително е закуската, която трябва да присъства. Много хора избягват, само кафе пият, което е може би още по-вредно, а не води до хубави резултати. И препоръчвам вечер да се избяга обилното хранене, което повечето хора го правят с обилни яденията, с тестени храни, с пържени, полуготови, фабрикати, както и разбира се алкохол. Алкохол, ако може да се смали до минимум, ще е най-добре. По една чаша вино, разбира се, както е казано, е полезно и бирата за бъбреците, но това е друга тема. И така, относно тези, които искат да спортуват, бих препоръчал няколко типа добавки. Примерно, за забързване на метаболизма има ултраензими, които засилват храносмилането, съответно засилват метаболизма на тялото и подпомагат изгарянето на мазнините. Другият продукт е биоперин. Той също забързва метаболизма, като по този начин подпомага изгарянето на храните. Каскара саграда подпомага перисталтиката и отделителната система. По-лесно да се изхожда човешкия организъм. И вече различните типове фатбърнери, много модерната дума фатбърнери, или тези, които горят мазнините, те са няколко типа. Единият е липотропен, това е примерно този тримплекс, комбинация от липотропни фатбърнери. По този липотропния фатбърнер той се свързва с мазнината и по този начин я изгаря и я превръща в вода и се изхожда до системата. Термогенния фатбърнер покача температурата на нашето тяло и по този начин също се изгарят мазнини. И третия вид, това са диуретиците. Диуретиците, те по този начин водата, която се натрупва в нашето тяло, тези диуретици помагат нейното извеждане в човешкото тяло. И по този начин с тези добавки можем да подпомогнем за ефективното отслабване. Иначе ето този продукт, примерно, е комплексен продукт, който съдържа липотропни фатбърнери, термогенни фатбърнери, такива, които намалят, примерно както хрома, но го има в етърнолина, намаля желанието ни към сладко. Повече за нашите продукти или евентуално за изготвяне на индивидуални хранителни режими и спортни режими може да се намерят в официалните ни уебсайтове Hearst.bg, naturesplus.bg и Animal Parade, както и на Facebook страницата ни hearst.bg.